Разположено в югозападните склонове на Пирин на 350 метра надморска височина, до 1951 година това село е носило името Долна Сушица. Аз съм Мира и ви казвам здравейте от село Златолист. Село Златолист се намира на 32 км югоизточно от областния град Сандански и на около 5 км от близкото село Катунци. Пътят е обозначен с табели в село Катунци, така че няма как да се объркате. През 2021 година започна реконструкцията на пътя между двете села. Допреди това той беше в окаяно състояние и достъпът до селото и намиращият се в него манастир беше силно затруднен. Малко преди селото има разклон за черен път, водещ до Роженския манастир. Климатът е преходно средиземноморски, а почвите са предимно ерозирани, излужени, канелени горски. През селото тече Златолистки дол, край него Роженски дол, а двете се събират южно от селото. Към днешна дата тук живеят 9 души, а землището на селото е с площ от 12 600 квадратни метра. В него доскоро се отглеждал тютюн, на чието големи златни листа е кръстеното след 1951 година. Максимумът на населението е бил през 1946 година – 484 души. Празникът на селото е 6 май – Гергьовден. ЕКЗС е основано през 1957 година и ликвидирано през 1992. Отглеждал се е тютюн, лозя, фастъци и овце. Селото е купно, има регулационен план, електрифицирано е и частично водоснабдено. Уличната мрежа не е асфалтирана. В горната махала, разположена около стария площад, са запазени къщи, строени през 1912 година. Те са построени под влиянието на мелнишката къща. Този тип къща се състои от стопанско-производствена и жилищна част. Стопанско-производствената може да бъде на едно или повече нива, обединени в общ каменен обем. Върху него стъпва жилищната част. В центъра си тя има голям салон, около който са разположени различни по функция помещения – приемна, кабинет, спалня, кухня, баня и други, характерни за градския стил на живот. Мелнишката къща е асиметрична, с вертикално израстване на обема. Стопанската част е изградена от речен камък с варов разтвор, основните и междинните помещения са с дървена конструкция, а жилищната част е с дървен скелет, обшит с летвички. Междинното пространство е запълнено с тънки тухлички и дребни камъни. Стените на жилищната част са гладки, бели, с много прозорци. В землището на селото е намерена мраморна надгробна плоча с сцена на погребално огощение от първата половина на II век. Северозападно от селото са намерени останки от селища от средновековието и османския период, както и останки от църква. На левия бряг на Златолистки дол са запазени останки от стар кълдаръмен път. Под имената Сушиче и Перекендей Сушиче селото се споменава в османски документи от 1611-1617 година. През 19 век хората тук се занимавали с земеделие и животновъдство. Отглеждали лозя, мак, сусам, памук, жито и царевица, както и овце и кози. През 18-19 век много от жителите се занимавали с железодобив и кираджийство. Предполага се, че селото е било едно от така наречените марвашки села. Марвашката област е обхващала обширна територия в Южен Пирин и на юг от планината. Жителите на марвашките села се занимавали с въгларство, железодобив и железообработка. Името идва от думата мърва, която означава прах от дървени въглища. Смята се, че в района е добиван метал още през средновековието. Марваците живеят на големи родове и спазват много езически обичаи.
По време на османското иго, властта предприема специални мерки за запазване на рудодобива, тъй като областта е един от най-големите центрове за железодобив на Балканския полуостров. В резултат на това, населението в Мървашко значително нараства. След руско-турската освободителна война от 1878 година, занаятчийската дейност в Мървашко запада поради проникване на западноевропейска промишлена продукция в Османската империя. През 1857 година е построена църквата Свети Георги, вкопана дълбоко в земята. През 1887 е построена другата останала до днес църква Света Петка, намираща се в началото на селото. Смята се, че в селото е имало общо 7 църкви. Църквата Света Петка е реставрирана в началото на 21 век, след като покривът почти пада. Ако продължите нататък по пътя след църквата, отляво ще попаднете на Стара чешма. Известна като чешмата с пиринчените чучури, тя е направена през 1925 година от майстор Яким Марков от град Охрид. През 1893 година е открито новобългарско училище. Закрито е през 1976 година като начално училище Свети Кирил и Методий. Читалище Съзнание е открито в началото на миналия век и закрито през 1981. Селото е освободено през 1912 година, а основен поминък на населението остава земеделието. Църквата Свети Георги се намира в гробищния парк на селото. Тя е трикорабна, едноапсидна псевдобазилика с женско отделение и открита галерия от север. По-късно е прибавен купол. Снимането вътре в църквата е забранено, затова пък можем да ви покажем пълния с цветя двор. Таваните са дъщени, касетирани. Северната и южната стена, свода над колоните в централния кораб и стените в женското отделение са покрити с стенописи. В църквата има доста интересни икони, но впечатление от пръв поглед прави копието на обруса на Христос, неръкотворната икона. Според легендата, оригиналът е получен, когато Исус избърсва лицето си след една от проповедите си с ленена кърпа, а на нея се отпечатва образът му. Дълги години залепената върху дъска икона пазела портите на Едеса. След падането на града, оригиналът бил пренесен в Константинопол и се съхранявал в църквата Света София до 1204 година, когато кръстоносците го превземат. От тогава следите на иконата изчезват. Друг важен елемент в църквата е мраморната плоча с двуглав орел, символ на Цариградската патриаршия. Плочата, която в момента се намира в църквата, е копие, тъй като оригиналът е откраднат отдавна. Въпреки всичко се смята, че ако стоите на нея и гледате в очите на Христос, нещото, което истински желаете, ще се сбъдне. Очевидци са разказвали как са виждали преподобна Стойна, пророчицата живяла в храма, да левитира над нея.
Има различни версии за произхода и свръхестествената сила на плочата. Някои казват, че тя бележи място, където двата свята се преплитат. Идентична с нея има и в църквата Свети Антоний в Мелник. В църквата, както споменах, е прекарала по-голямата част от живота си пророчицата преподобна Стойна. Стойна Димитрова е родена на 9 септември 1883 г. в село Хазнатар, Серско. Остава сляпа едва на 7 годишна възраст вследствие на осложнение от едра шарка, след което получава ясновидски и лечителски способности. До 16-та си година живее в уединение и води аскетичен живот. Тогава на сън й се явява Свети Георги и заръчва да изкопае дупка на определено място. Там тя намерила негова икона и кандило, а на мястото бил построен малък параклис, където тя живее до 1913 година. По време на Междусъюзническата война селото й е превзето и опожарено, а тя, заедно с семейството си, тръгва да търси убежище в Петрич. На път за там обаче преминават през село Долна Сушица и тя решава да се установи в местния храм, именуван на нейният светец-покровител. Тук тя е приета и прикарва живота си като монахиня в малка стаичка на втория етаж на църквата. През годините е помогнала на много хора да се излекуват. Твърди се, че е имала способността да излиза от тялото си и да се връща в него след цели дни. Умира на 22 декември, денят на зимното слънцестоене, 1933 година от пневмония, след като отказва лечение. За Стойна, баба Ванга казва, че е много по-голяма от нея. Любопитен факт е, че пророчицата е първа братовчетка на българският революционер и деец на Вморо Георги Хазнатарски, който се установява трайно и умира в село Чучулигово. Тук се намира чинарът, чиято възраст е определена на 1300 години. Преди време хората поставяха листчета с желания в дупчици в ствола на дървото, но днес това е забранено, тъй като застрашава достолепния хилядолетник. Под дървото се намира люлка, за която отново се носят различни предания. Според едно от тях, залюляването на люлката носи здраве, а според друго, ако момък залюлее своята невеста, то тя скоро ще зачене. Първоначално люлката беше завързана за самото дърво, но отново с грижа за него, днес тя е монтирана на здрава конструкция точно под големия хоризонтален клон. На излизане от селото, по пътя обратно към Катунци, не забравяйте да се отбиете до чешмата на преподобна Стойна, откъдето можете да си налеете хубава минерална вода. Тук завършва нашият разказ за село Златолист. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да оставите по един палец, а ако още не сте се абонирали, сега е момента да го направите. Благодаря ви, че изгледахте видеото до край. До нови срещи!